което е много важно, може би за тях така с няколко изречения, тяхната работа да бъде оценявана подобаващо. Те са хора с много силно творческо самочувствие, което трябва да бъде по адекватен начин така буквално казано изчеткано в един момент. Какво имам предвид? Най-напред е важно да им се даде задача, която ще ги запали по начин, който ще ги запали. Не всичко в рекламата е изключително интересно, забавно, има и много скучни задачи, които се случват ежедневно в агенцията, но всяка една задача, и аз твърдо вярвам в това, може да бъде поднесена по интересен начин, така че да запали въображението на един творец. Ние тук в The Smart споделяме идеята, че всеки е креативен и всеки може да бъде творец в своята си област, така че много държим на това, когато говорим с хората и когато наемаме нови хора или пък ги обучаваме и ги развиваме. Конкретно на въпроса мотивация, ангажираност или вдъхновение. Разбира се, за мен вдъхновението е на първо място. Въпросът е по какъв начин успяваш да го събудиш и как успяваш хората да мотивираш хората, така че те непрекъснато да се чувстват вдъхновени, да се чувстват в кондиция. И може би това е трудността на нашата работа. Не само да запалиш искрицата, ами да я поддържаш жива. Това, което се очаква от една рекламна агенция, е да променя нещата, да ги променя за по-добро, да вдъхновява хора за дадена идея или за дадена марка, за даден продукт. Така че с едно затваряне на мисленето и затваряне в някакви дисциплинарни рамки, това не се постига. Така че наистина за нас водещо е какво ще е това, което ще мотивира хората да излязат от рамките, да мислят различно. Оттам насетне идва, разбира се, и трудния въпрос, как като пуснеш духа от бутилката, след това можеш да го държиш все пак в някакви рамки, защото работим в изключително сериозни ограничения, и времеви, и бюджетни. Производството на една реклама е скъпо удоволствие и често е свързано с много експедитивни действия, защото ако не пуснеш на време дадената кампания, тя понякога няма смисъл да бъде пускана, ако изпуснеш правилния момент. Младите са добрите рекламисти за мен. Младостта на екипа е нещо, което е изключително ценно и важно. Естествено, млад и подготвен са две думи, които не вървят заедно всеки път, но пък може би това е и ценното. В България рекламата е много нова индустрия. Така че не можем да говорим за кой знае каква подготовка и за кой знае какъв опит натрупан тук през годините. От друга страна, това, което се случва с рекламата, е изключително свързано с новите медии, с новите комуникационни канали, които избухват всеки ден. Така че ние, ако разчитаме да вървим само на подготвените, отъпканите пътеки, просто нищо няма да се случи. В творческия отдел са двама водещите хора в екипа, копирайтера или този, който пише и създава текстовете. И той винаги работи в екип с графичен дизайнер, независимо от нивото, на който е той. Така че обикновено там имаме този един творчески екип. От другата страна е акаунт директор или акаунт менеджер, който трябва да организира цялостната работа и да следи за спазването на срокове, да следи за спазването на бюджета, за всички тези малко по-скучни и сериозни неща в нашата работа. Обучението е нещо, което е ежедневно, не се случва само в рамките на няколко дни, часове определени за това, но естествено и без това не може. Обучението е в ежедневната работа с всеки един от колегите. Предаването на опита е нещо, което е безценно в нашата реклама, в българската реклама, тъй като опита не е много, както казах вече, и трябва да бъде споделян по адекватен. Работим като сравнително малък екип. За мен може би предела е някъде около 30 души, в който вече нещата трябва да станат различни. Ние в момента сме 20 на човека и работим като изключително сплотен екип, в който всеки познава всеки и има директен контакт. Имаме директен контакт помежду си. Може би най-голямото предизвикателство лично за мен, като се връщам и назад през годините в опита си,
е било разрастването на една структура над тези въпросни 30 души. Преживявали сме го в предишната агенция. И тогава виждаш как стандартите, които си наложил и които са пряко свързани с това ти да управляваш един микроорганизъм, в който познаваш всеки, знаеш силните му, слабите му страни, познаваш семейството, децата, всичко това, което го мотивира и демотивира съответно. Когато това трябва да се разрасне и ти вече не можеш да познаваш всички тези хора, става доста по-трудно да продължиш да управляваш по стария начин, именно защото, както си говорихме и до сега, мотивацията е нещо изключително важно в екипа. Един демотивиран човек не може да работи добре в рекламна агенция, няма начин. Независимо по каква причина е демотивиран. Може да е чисто лично, той ако не се чувства добре, той няма да може да твори, независимо в коя област. И в този смисъл тогава може би не беше най-трудно, когато трябваше изведнъж. То не беше изведнъж, ставаше постепенно и това може би е начина, но в бизнеса се случват такива скоци, в които трябва изведнъж да започнеш да отговаряш за малко повече хора. И тогава голямото предизвикателство е да успееш да съхраниш точно тези отношения и точно това качество, което си дава като по-малка структура, близо до клиента, близо до хората, близо в смисъл на ежедневно общуване и това да познаваш целият процес по един клиент, докъде се е стигнало по работата по дадена кампания. Изведнъж да можеш да се качиш на една следваща стълба и да гледаш нещата малко по-отвисоко, за да можеш да обхванеш всички канали, всички структури, които се движат по-надолу. Така че това може би е за мен лично като човек, който е свързан с тази работа, това е било най-трудният